Многогодишната финансова рамка на Европейския съюз вече е обявена. Изненади на първо четене, като че ли няма. Отдавна се знаеше, че Брекзит отваря недостиг от приблизително 12 милиарда евро. Да, обаче Европейският съюз вече е изправен пред нови и неочаквани предизвикателства. Политическите приоритети, чето отражение бюджетът, сочат други цифри. Европейският съюз, който до сега беше едно от Отворено общество, сега строи стени с бодлива тел, за да се защити от незаконната миграция. От друга страна, неговата економическа политика е твърде архаична, което води до изоставане в конкурентоспособността. Затова новите политики и повече средства за наука и иновации, за опазване на границите, за отбрана, за отговор на климатичните промени и завишените екологични изисквания ще увеличат дефицит на европейския бюджет, който според експертите ще достигне до 20 милиарда евро. Стигаме до отдавна повтарената мантра, че в следващия програмен период с по-малко средства ще трябва да постигаме повече. Оповестеният проект за бъдещия европейски бюджет дава истинския старт за дебата. Един дебат, който никак няма да е лесен, даже е най-трудният, както се твърди след създаване на европейския проект. Вноските на страните членки ще нараснат с около 10-15%, но тъй като те са обвързани с процент от брутния национален продукт, страни като България, по-бедните, навярно ще бъдат облагодетелствани за сметка на нетните плаци, които със сигурност ще протестират. Даже вече се чуват такива гласове. В отговор на тези тревоги, за да се преодолее първоначалния Шок, Европейската комисия предлага еднократни намаления на вноските, свързани с брутния национален доход за тези страни. Впрочем, такива отстъпки вече се ползваха от Великобритания, но това решение вероятно ще се противопоставят нетните консуматори. Общата селскостопанска политика галеното дете на Европейския съюз ще бъде ударена с 5%, но в номинално изражение, докато реално като се вземе предвид и инфлацията, спадът ще достигне до 15%. Това предупреждение веднага направи професор Алан Матюс, небезизвестният експерт по селско-стопанската политика. Първият стълб – директните плащания ще претърпят по-малко урязване, макар и с условието за задължителен таван за субсидии. Защо? Нали точно те се припознава като, като причина за трудния достъп до на младите фермери, иначе европейски приоритет. Нали, дефинирането на свързаност между фирмите се провали у нас, а това е източник на източване на средства. Свиването на средствата за програмата за развитие на селските райони за сметка на директните плащания ще бъде доста по-голямо, пак според Матюс до 26%. Но нали, както анализаторите от Интели Агро отбелязаха, точно този втори стълб трябва да подпомогне модернизацията на земеделието, така също екологичните политики, вярно ще се предостави възможност за гъвкало прехвърляване върляне от първи във втори стълб. Но дали това ще проработи, на какъв принцип? До сега, без съмнение, имаше сбъркане политики на управление на средствата за меделие. Кое е онова, което подсказва намерение това да се промени? За сега не е ясно, но има време дебатът предстои. Заслужава внимание друг пункт от обявения бюджет, че е съфинансирането по селската програма вероятно ще се намали с 10 пункта, но съответните страни могат да компенсират това, от което следва в по-голяма степен и по-лесно ще бъде за богатите страни с по-силен национален бюджет. Не се ли изкривява така общия пазар? Колкото до задължението всяка страна да следва целта европейска добавена стойност, това за сега е неясно намерение, което не знае, но как ще се впише в правото на всяка страна да следва собствените си приоритети. В окончателния вариант на бюджета, който ще излезе през 2019, промени може да има, но вероятността е малка.